И здравейте хора, аз съм Мартин Беги и тук при мен е един мой приятел. Ай, кажи как да кажа. Как? Да. Сега, ако иска той да джойни при мен, защото играем Roblox, аз съм... Май няма да мога. И що? И ще има лайк в описанието. Пишете по един коментар, харесайте, коментирайте, абонирайте се за неговия канал. Ще ви кажем скайпа, ако искате. Да, от скайпа, може да ви кажам скайпа се. Аз сега искам на български букви. Пък аз съм Дедпул на английски. Имам една картинка на Сусмис. Аз съм Дедпул. Имам една картинка на един мъничък Дедпул. Да. И бяло екран. Сега играем в разделни сървъри. Хайде. Ако искате, коментирайте и ще ви напишем как се казваме. Хайде. И хора, в момента виждате как се качваме нагоре. Той играе Payday 2. И стига се обиждал. Душата ми замина. Прекъсно. О, полицаите ли дойдиха, бе, Светло? О, аз пък. Спокойно, аз ги трепя. И хора, това ще е за този клип, той ще бъде кратичък. Бач кратичък не е средно. Сега просто защото сме изморени, аз вчера бях много, до 3 часа бях събуден и затова хора, ай, чао! Чопа.